Когато търсим най-добрите криптовалути за купуване, избор е голям. Общият пазар, на който се намираме, е много страхлив, което означава, че ако купувате, когато другите се страхуват и продавате, когато са алчни, обикновено виждате печалби. Цените падат рязко в момента и ние се намираме на най-ниското ниво на страх, което пазарът е виждал през последните няколко години. Можете да видите на 6 септември, индексът на страха беше на ниво 26%. Точно толкова е индекса и днес и това е най-ниското ниво, което сме виждали през последните няколко години. Не знам дали това е най-страшната ситуация, която криптовалутите са виждали като сектор на икономиката през целия си цикъл на съществуване и трябва наистина да се паникьосане. Но това, което знам, е, че ни се предоставя възможност, защото не мисля, че пазарът на криптовалута ще достигне връх от 3 трилиона долара и след това ще върви само надолу, докато не изчезне. Вярвам, че тази индустрия ще расте и индустрията ще расте и монетите ще растат заедно с нея. Така че ако търсите биткоин и мислите, че е добра инвестиция, прави сте. Ако пък гледате към Ethereum, отлично на правилния път. Същото важи и за XRP, BNB, Solana, но тъй като пазарът пада, това може да е много добро място да задържите парите си, докато не повярвате, че стигнахме дъното на цените за тези криптовалути. Ще разгледам няколко от тези токени, като смятам, че са отлична възможност за печалби на следващия скок на пазара. Така че ако звучи като нещо, което ви интересува, нека да започнем. Очевидно биткоин е един от тях. Това е лидерът. Ще остане на върха, но дори няма да го добавя към този списък. Първо искам да говоря за XRP. XRP свърши феноменална работа, за да се тества това ниво от 3,30 долара, но XRP е намалял силно с 30% до 2,20 долара в момента. 2,20 долара е чудесна възможност за инвестиране, но дори хората казват, че XRP ще падне отново до 50 цента. Позволете ми обаче само да попитам, защо може XRP да се върне до нива в диапазона от 50 цента? Единствената причина, поради която беше свален до това ниво на 50 цента, беше, че SEC поддържаше натиск върху него. SEC вече облегчава част от този натиск. Така че защо бихме се върнали към такива нива? Спомням си, когато SEC започна да се успокоява и когато администрацията на Трамп пое управлението, XRP падна само до около 3,30 долара. Така че ми е много трудно да повярвам, че XRP ще скочи по-надолу или че някога отново ще видим цени в диапазона от 50 цента. Особено, когато Трамп обяви, че това ще е една от криптовалутите, които ще влезат в стратегическия резерв на Америка. Дори спадовите на мечия пазар не биха го причинили, разбира се, ако SEC отстъпи. Solana наистина ми харесва. Solana е много ефтина в момента. Сега Solana може да се върне. Имайте предвид, че дъната на мечия пазар на Solana бяха надолу в диапазона от 20 долара. Но позволете ми да кажа, че имаше много притеснения относно FTX в тази област, което го накара да падне от 100 долара и да се върне обратно до тези нива от 20 долара. Има голяма подкрепа на това ниво от 120 до 130 долара, което виждаме от началото на 2024 година. Разбира се, ако това е нарушено, можем да търсим в диапазона 90 до 100 долара, които видяхме в началото на 2022 година. Тогава се случи фалита на FTX и всички тези неща. Така че, изключително на FTX, Solana може да се намери в зоната от 120 долара. Ако това се наруши, бих свободно я купила за 100 долара. Много харесвам Solana. Едно от нещата, които ще тласнат Solana нагоре, е реалито на мемонетите на предстоящия бичи пазар. Хората обичат мемонетите на Solana и това ще доведе до много покупки в мрежата на Solana. Следва Tron. Много хора не харесват Tron, но Tron беше много по-стабилен през последните няколко седмици, отколкото беше останалата част от криптопространството. Наистина оставайки диапазона от 20 цента, което е много хубаво. Tron имаше хубав, стабилен ръст през последните няколко години и продължава да следва тази възходяща траектория. Много приятна гледка. Колкото за мечите мнение за Tron, да, вярвам, че Tron може да се върне в диапазона от 10 цента абсолютно. Но въпреки това можете да видите, че експоненциалната крива тук започва да расте и Tron наистина може да се изстреля, особено ако се превърне в един от лидерите на бичия пазар или ако хората започнат да търгуват с Sun Pump на Justin Sun и Tron стане новата феноменална монета.
Сега най-накрая всички тези монети са много добри инвестиции, но искам да разгледам и Solana токен. Вярвам, че много хора ще се стичат в мрежата на Solana, за да търгуват мем монети в това предстоящо рали на бичия пазар, след като целият този страх премине. В момента няма задръстване в мрежата на Solana, но ще има задръстване в мрежата на Solana много скоро и Solana токен ще се възползва от това, което означава, че Solana токените ще станат доста ценни на бичия пазар. За да купите Solana просто е лесен. Сканирайте QR кода с портфейла на телефона си, въведете колко искате да купите и те са вече ваши. Но ето какво се случва с Layer 2 токените по време на бич пазар. Те спят по време на меч пазар, периоди на стагнация и наистина всяко друго време. Но когато бичите пазари експлодират, Layer 2 монетите привличат цялото внимание и цените им експлодират заедно с тях. Така че ако се интересувате от Layer 2, който може да донесе печалби, както прави и Loopring по време на бичи пазар, не забравяйте да проверите Solana токен. Ако тези хора могат да завършат конкурентен Layer 2 блокчейн в мрежата на Solana, вярвам, че имат голям потенциал токена да се издигне по-високо. Кажете ми в кои криптовалути вие инвестирате по-долу в коментарите и както винаги помнете, нищо това не е финансов съвет. Винаги правете свое собствено проучване преди да инвестирате пари в криптовалутите, които разглеждаме в този канал. Да имате един прекрасен ден от CryptoNewsBG и ако харесахте това видео, абонирайте се, харесайте, коментирайте и ще се видим скоро.